Здравейте на всички, това е първият ми стрим на The Forest. Надявам се да ви хареса на всички. Това е моя малък замък. Ето как изглежда. Но лошото е, че наоколо няма дървета, за да го доразвия. Затова съм си построил една постройка и на плажа, която и сега ще ви я покажа. Малко пошло е, ама надявам се да се доразви. Ето, това е последната постройка. Малко архитектурата не става, защото докато се кача ще видя бая зора, ако има много изроди, ще ме убият до тогава. Изглед към плажа, към гората. Извинявам се. Просто прекрасна гледка. Да продължим със строението. Хубавото е, че наблизко се намира самолета. Също така и доста гущери има да се спамват постоянно. Няма да умрем от глад. Сега да започнем с сеченето.
както казва No Thanks. Той цепени ще станем на цепени батки. Си направих една платформа, на която нямам се на идея как да се кача. Задържам ето и до там. Явно са го оправили този проблем. Супер! Гледката е прекрасна. Само не се знае дали тук може да се качат изродите или... Ако не могат да се качат, но напоследък ги гледам като нинджа са по дърветата скачат. Играта ще става все по-добра и по-добра. Ако имате възможност, закупете си я, надявам се да има многогодишни промоции. И може да разцъкваме мултиплеер. Но за сега мултиплеера е страшно бъгав. И трябва доста мощен компютър да се прави сървър. Поне така мисля, да. Той дъжд хванаха ревматизъм. Постоянно вали. Мини са не мини, 20 минути се вали. Перце. Чудовищно как не са се появили изродите още. Обикновено идват по 5-6 на камера, което е лошо.
Я, той е гущер. Той гущер има сигурно роднинска връзка с Динамо. Как се катери в нищото. Пак умаля. Само яде и умалява. Да се направим една къщичка на дърво. Какво ще кажете? Това ще е идеално. Хайде да. Защо? Защо не мога да се въртя наляво надясно? Явно на друго място ми става. Тук се кача. Както и да е. Тъй ще го правим. Така е много по-лесно да се нацепите дървата и след това да почнете да строите, отколкото да цепите едно дърво, след това да ги търсите дънерите. Поне отскоро така ми дойде на идея. Изглежда добре и по-лесно. Цепиш половин час, изсичаш половината горе и след това почваш да строиш. Пак ще вали. Явно сме на екватора. Тук е хубаво, дет съм се установил, че има постоянно гущери, зайци, тънки, как да го кажа, тия вейки, дет ги труша за пръчки, идеални. Вода има наблизко. Опа, приятелю, ела тук да се видим. Чакай с другата брада. С по-смотаната ще бия. Айде, ела. Че си много смела. Не вярвам да си сама. А може би да.
точно докато сече ти изведнъж за дървото да се появи някой изрод. Веднъж ми се случи, хвърлих клавиатури, хвърлих мишки, откачих. Понеже играях без звуки, не чувах идва ли някой, не идва ли. Понеже, нали знаете, когато наближава или се получава една странна музика, се чува или се чуват писъците на там май някой крач. Май аз колко смело варе проверявам даже на бегом. Тук има някой. Само ми се чува. В някаква параноя съм изпаднал. Постоянно ми се пречува нещо, вкарвам се в някакви филми. Лошото е, че като нацепите много дърва, след това да направите сейф и да излезете от играта по-късно, ако речете да влизате, дървата изчезват. Което не виждам смисъл. Все пак има още доста да се изкусорява. Ще е хубавото, ако примерно има някое автоматично оръжие някъде да се намери случайно или да изпълниш някоя мисия и да вземеш, да речем, М16, ще е супер. Защото с тия дърва и с това примитивна работа. Просто ми е интересно тая игра, има ли някакъв свършък, защото все пак, нали, от началото на самолета, когато се разбила, ти дава как един изрод отвлича детето ти. И тук ли сме с въже? Стига. Честно ли е? Ема теб яко е. Даже мога да пренощуваме тази вечер тука. Може, ама сейфа може да се прави тука. Май не е лошо. Може да. Супер. Нека поспим бързо, набързо. Няма да видим изгревът. Ще можем ли да го видим? И пак как го построих? Този спа център, че от всякъде влизат канибали. Уж накрая завършил с скала и долу е езерото, обаче явно съм оставил пролуки, на които съм сложил капаня, ама файда никаква. Ако натисна да заспя пак, предполагам, ще се върна през нощта, но по-добре да слезем. Да видим как се развиват нещата. Между другото, с въженци е много по-удобно, отколкото преди с стъпалата, защото се трябва да клякаш, не можеш да се качиш като хората. Да, тук ги дават с въже, те по принцип май преди ги даваха така. Както и да е.
Знам, тия червените плодове са отровни уж, само сините стават за ядене. Ама защо са сложени? Явно ще могат да се крафтват с нещо си. Те сега какво друго да си построим? Хубаво е да ги изсека да слязат додолу, да си направим някой замък, нещо. Глупости горят замъци. Да си направим някой по-така висока къща. Но затова е хубаво да са двама човека. На мултиплеер е много по-удобно. По-е добре 4 дърва да носиш, отколкото 2 или единия да цепи, другия само да носи. Я, писат си. Май ще имам гости. Я, иди дето и дърво голямо сечене панели, аз двете ги сека едновременно. Професионален секач станах. Няма да имам тук. Да почнем отдолу нагоре. Тая брадвичка, с нея по-бързо се убиват, по-бърза. Ама за сеченето имам чувството, че много бавно стават нещата. Гущерче. Хубавото, че гущерите постоянно се спамят. Не както при по-старите версии, като ги избиш, примерно там където строиш и след това има да чакаш, изчезват много бързо. Може би и тук ще е така, обаче ако прекалим с избиването им, аз доста съм натръшкал на плажа само трупове на гущери, но все пак ми трябва броня. Добре, тъс вика някъде, пак не се вижда. Да се покаже да убивам и да не се притеснявам повече. Тъй под напрежение работя. Опа! Ето го батко, бре. Ко ще каже ти, тия двамата мушмуроци ги запалим. Аз обикновено те ги убивам, като са повече или бомба, или ги паля, но бомбите не мога да ги преценя. Къде изчезнаха? Чакай да кликнем. Като кликнем ми казаха, че не те забелязват и се отдалечават. Те се намериха труп. Ако почна да се кая, не знам дошли ще чуят и ще се върнат. Ама, какво ти пука? Я. Кога са си го направили той? Много обичам да и разбивам тотемите. То при тях май няма криза за... Не мога ли да се хваща гущери да ядат, ко са тръгнали да се занимават с мен? Пак умаля горкички. Оф, проработи са.
Единственият проблем на тази игра е, че прекалено бързо умалява. Аз нямах ли на платка тук? Ама, къде отишла? Аз нямам на идея. Платките са ми много ценни. Като намеря платка, радвам се все едно съм спечелил частица от тотото. Защото те са много редки. В принцип ги намирам в селища на други туристи, изядени от канибалите. Надявах се да се спамват след време пак при самолета, откъдето се вземаха от начало двете, но не. Явно няма, трябва да обикаляш да търсиш. Между другото, по тая игра се заребих от видеоклиповете на No Thanks, за което много му благодаря. Страшни клипове прави. И е хубавото все така да има да правят хора на български, защото не всички сме учили английски, знаем. Евала на No Thanks. На сравнително ефтино се взех, беше на промоция, мисля, че. Или не, че беше на промоция, просто беше 6-та или 7-ма версия. Сега тази дете играе, мисля, че и 10-та вече. И сравнително добре. На първата версия имаше голям лак. Сега не се забелязва. Предполагам. Тя дарета... не. Тя дарета ми се искаш, като ги сека, да слизат надолу. Не да стоят нагоре. Уж отдолу ги бутам. Да й дам наклон. Те, гледай. Търкалете са на плажа. Тук вече няма какво да строим. Просто не ми идва никаква идея за строение. Гущерче. Даже и два. Чакай, да то няма да го убивам 5 пъти. Хубаво ще... Извинявам се. Хубаво ще... С сърните какво ще стане? Как ще е тяхната история? Дали ще можем да ги разфасоваме? Също така и с костенурките. Защото не виждам логика само да седят или някакъв вид да ги опитомяваме и да си ги отглеждаме. Най-добре е една крава, две да сложа тук, да ги вземем, да ги доим, да правим сирене, мляко и да продаваме на канибалите. Правим търговия. Аз като за първи стрим какви глупости говоря, не е истина. Просто винаги ми е било интересно как ще се приказвам сам, ще се водя монолози. И после някой може да го гледа. Също така някой може да му е странно как говоря, ама така сме болярите. Важното е да се забавляваме и да се чувстваме добре. Как така още не е завалял, не знам. Май секохме цялата дърва. Цялата дървата. Цялата гора. Желателно да отидем някъде сега да почнем да строим нещо. Хубаво ми е долу на голямата къща нещо да доразвим и на плажа, ама
При мисълта, че трябва всичките тия дърва от тук да ги носят до там, ми е едно тегаво. Пак умаляхме. Ти вафлички се свършиха, приятелю. С какво ще храня, не знам. Трябва да слезем долу да видим някой куфар дали се е спамил. Тия пера, между другото, много хубава работа вършат. Вече няколко пъти убивах с лъка няколко зомбита, те канибали. Аз покрай No Things хванах с тези зомбита. Канибали и гущери. Лошото и докато свикнеш как да се прицелиш, как да стреляш. Както са казали хората, всичко с времето си. Леле. Добре, че няма горски. Такива сактои ще ми отпират тука, както си ка. Айди хапни моето момче. Хапни, че те виждам, че си умрял. Някой беше казал, че може да се крафтва брадва с пръчка и смола. Пробвах, но честно не кажа, нищо не се получава. Единственият тунинг по брадвите, дет мога да направите с зъбите и с парцалите да я направите по-здрава. Но не виждам смисъл, един път запалих огън да си пика гущер или заек ли беше, докато се наведох да го разгоря и ми изгоря брадвата. В смисъл парцалите, тъй че смисъл няма. Те са ми по-ценни за коктейлите Молотов. Защото напоследък в смисъл като додат на групички ги бия с Молотов. Горя ги. По-екологично. Не остават... Не, по-екологично тези труповете пак остават. Уж ги горя, пак остават. Тия канибали ще се побъркат, като видят тук какво съм направил. Грам дръвци не съм ми оставил. Поне ще ги преглеждам, няма да се прикриват. Че се виждат отдалеко. Те не били толкова малко тези дървета, уж ги гледаш 5-6 пък. Я нацепихме. Да вземем да ги влачим вече към шейните, не знам, да се направя една шейна. Няма търкаляните шейна, няма парзаляне. Но може би той ще е най-добрият вариант, като се замисля. Примерно, да речем ето тук. Не, нагоре ли, долу ли, вече аз не знам, аз още шайх. От толкова с дървета вече не знам кое да хващам. Мисля, че трябваха много клички за тия шейни. Но все пак нещо, 10 дървета, 10 товариш, смъкваш, никъде няма лесно. Боровинки ли са, какво е, ама с него ще го храня. Айде сега свърля от и дърво. Те да направим една шейничка, може би, ей тука.
16 прачки. Добре, че има наблизко. Прекрасно е да товарим и да носим към плажа. Същите цели асоци се пускаха, да. Така и не разбрах как може да носиш по 3 дъня реби. Не. По 3 дъняра. Някой каза задържаш, нищо не се получава. Аз ли не мога да го направя? Те, тук свършиха, той е хубаво да го пуснем насам да се търкаля. Майко, тя тъй натежа, че няма парзалене. Майка кликнем ще е по-добре. Но май тук се запитихме. Кога ли съм имал късмет аз? Някой кашля отвънка. Добре, тъп ли съм, не мога да разбера. Какво? А? Сериозно ли? Супер! Не, това наистина е много яко, човек. Може да ги вземеш и да ги влачиш. Просто не мога да схвана смисъла. Още. Къде съм са... Дърва, много хубави дърва, гледай какво стана. Е яко, обаче ако мога от някъде да мина, ще е добре. Най-явно с гръб трябва да се движим. Трябва да се движим, те са опитюхми. Супер! Много добре даже! Нещо да ми хареса. Но докато свикна, не знам каква категория трябва да изкарам. Аз на съвсем друго място се появих. Нищо. Тук ще строим, кога направиш съдба. До контейнерите. Пак ли се стъмва? Ето и време половин час ден, 2 часа нощ. Сега докато намеря вратата зор.
Страх може да му да влезеш. А, тия дървета отде дойдоха. Гледай. Остава. А! Тук има някакъв бък. Който между другото да ви кажа ми харесва много. Гледай, я пак. Оп! Повече няма. Свършиха. И най-после запалям огъня. Да влезем да направим едно сейвче. Или няма смисъл. Да поспим. Че утре пак начака голяма сеч. Много е важно кафенце да има. Добре, готови сме. Още се съмва пак тъмно. И аз ли съм се объркал? Да се насечем за следващата количка. Зайко, ела така. Между другото е много хубаво тия приспособления. Където? То в другия край. Дето се слагаш... Слагаш си да се сушат зайци, гущери. Риба не знам дали може да се слага. Супер, и риба може. Чуруси си правим. И после само си хапваме. Няма нужда да ги печем. Но лошото, че като ги забравих бая време и всичките заминаха по дяволите. Да се изпразним инвентара. После ще оберем всичко, где сме убили. Дето сме... Да, точно така, дето сме убили. За брони, за такива неща. Рибката да си я сложим ли ние? Айде ние да я качим. Така, сега. Тук бях прибил някакъв гущер. Ето го. Сигурно има бая трупове тук на гущери. Нищо чудно. Аз като го видя и го скалпирувам. Интересно, тук никакви зайци не се хващат от тази клетка. Има ли нещо? Има гранци. Нищо няма. Тут трябва да сложиш морковче нещо, примамка. За празна клетка ще влезе ли? Той да е прост, ама колко да е прост. Между другото, знаете ли как се ловят най-лесно зайци? Значи на един голям камък в полето слагаш черен пипер. Зайка като отиде, като помириши, кихва и се разбива главата в камъка. Просто отиваш, само го вземаш и готов. Ама тук в случая нямаме черен пипер и ще се налага да
сечем катабдали. Тук имам още едно огънче, което много кофти го направих. Защото не мога да го запаля. Този път се запаля, друг път всеки го запаля и се сядам вместо да запаля. Ето, още един гущер. Що не мога? Да. Той няма чака. Както и да е. Айде да пообиколим, че много работа на чака. Не. За 10 черепи. А бързо падай долу. И бутилката не мога да взема, аз толкова съм се напръщял с... Тук, охо. Чакай да ги заобиколим и от тук те някъде да ги почнем. Понеже после няма минаване. Това ли беше? Надявам се да е то. Ходене по... Оп, гущерче. Ходим по мъките да събираме клечки. Добре, че постоянно няма нужда да гледаш по земята. Каква прекрасна гледка. Тук хубаво, ако имаш един компас да ти дадат. А може да се ориентираш като хората. Аз забравям къде какво съм построил. Добре, уж две дървета взехме, едно оставихме. Как стават тези неща? Бъгава работа. Гледай, едно вземам, те ми дават две. Супер! Унерват се. Ево, оп, едно, те са две. Две, ама тук са три, няма ми отбележи 5. 4. Просто някакъв бък. Някой играч. Ооо. Много сме нервни. Чуйте с количка. А сега, ето я. Още едно ще може ли да качим или не? И за да се специализирам, че бързо му варим. Супер. За да макивя тия ключки. О, какво правим, момчета? Разходка. Знаете ли, че ме притеснявате ви така като се разхождате? Стига се вика.
Не ми обръщай гръб, бе. Я се върне тука. А те. Браво. Айде, моето момче. Айде. А те ли? Няма се излагаме пред чужденците. Сега ще разчленя. Да останат проблеми. Браво. Добре ли, откъде долуха тези дървета? Вземем кот може. Кот може пак вземем дървета. Страшно. Ущери не трябва да се. О! То с количка, где са изпразнили дърветата? Да. Сега паднете у водата пак, да там мога взема. Стига. Няма стане нашата работа. Знае се, че няма нищо лесно в този живот. Дай да си построим къщата е тук. Вижте кое е хубавото. Може да го направим във водата. Обаче, где само стълбите на той чудо? Ето. Примерно, тъй да речем. Тук да сложим. Не знам дали ще мога да вляза до там. Тук имаше една опция за... Оп, ето това. Той се монтираше. Някъде. Някъде си. Ама къде точно и как беше... Един Господ мога да ти каже. Ще го мислим по-нататъка. Пак умаляхме, огладняхме. Май нищо не си взехме. Две клечки не стигат. Те като стане много маят. Сега иди търси клечки. Си го изкарам на теб. Аз се кача догоре и ще отида и да хапна там. За кой ми беше да правя този огън? Где бяга такъв? Где бяга? Умаляхме. Тотално умаляхме. Аз мога да се взема някой дърва и няма да се връщам после. Между другото няма някой сникърче. Има, ето.
Хъпни малко. Засети се. Да се направим молотовчета. Защото може да се получат неочаквани гости да дойдат. Да има с какво да ги посрещнем. Как хубаво бягаш, като се нахранил. Тия бутилки са ми много ценни. Аз между другото ще да правя огън да паля, къде беше? Гущерче. Желателно да седите и да го чакате да се опече, че много пъти се случва да изгаря. Няма ли да дадат тук някой барбекю нещо? Да справим кебабчета, кюфтета от гущери и зайци. От еленско. Нали то сърна беше, не елен. Сърничката Бамби. Айде, ко стана? Готови сме. Уха! Каква енергия! Усещам, че пак ще се прецакам с той строение на водата. Ще видим какво ще стане. Харесвам бързината му. Ела, приятелю. Ех, че избяга. Тия тотеми тук да ги строшим. Понеже изродите много си ги обичат, си маркират територията. Няма да им се получи. Крака, ръце, черепи, нищо не ми трябва. За в момента. Ам да хващам количката и пътя. Ти ще ме изчакаш ли? Добре, защо не мога някак се обърна и те да я хвана и да си я дърпам нагоре. Което с простотия сам да я карам. Гледай. Ужас. Бобслей. Сега хвърли си я на главата. Като ти е толкова сакъла. Направихме нищо. Тя можеше и да ги смъкна без да ги нося на количката. Ау, странен звук чувам. Моля,
пуснат те да се изтъркаля додолу. Добре. Някой сиеш тук. Ама не мога, бре. Не мога да се занимавам сега с теб. Леле, ние ги разпиляхме. Абе, ще свикнем, бе. Знаеш, паркираш го пред строежа и разтоварваме. Айде. Добре, не ме излагай. Леле, колко удобно така. И газ. Мога да качим някой канибал да го повозим. Паркинг. Да, айде остай ли? Гледай. Пак се стъмва. Някой бягаше ли там? Или просто не се струваш? И Шумахер отново почва. Луди шофирания. Пак се стъмва. Пак ще излязат унес уроди. Със строежа до никъде не сме стигнали. Да стане тъмно, да додат, да не притесняват. Да, но аз ще отида в другата си хижа. Кой беше запалката? Уф, горката. Нищо не се вижда. Нищо. Един спринт ще му ударим. Тук там е бутилчици, мога да си оберем. Тук платка някъде по едно време се намираш. Тук че има бутилки. Камък нямам нужда. Той кой? Парички. С съндъци никога не съм влизал да теля контейнери, какво е мама. Съм чувал, че май са празни. Той като погледнеш празно, те не мога видиш дали има нещо. Да погледнем тук какво има. Да, много додат тук изроитията за клещети. Викам тук и тук ли съм справил огън. Тия пакети сигурно са от DL Extreme. Китайски стоки. Хубаво е. Ако бяха пълни с нещо, може би тия бутилки са оттам. Имаше между другото в селищата, не в селищата, в къмпингите, деца си правили туристите, имаше газови котлони. Лошото е, че не можеш да ги вземеш. Представете ли си газови котлони, барбекю, отвънка на верандата, дето си я направил и... тук ли съм цепил дърва? Аз направо тотално багясах тук, къде какво има. Забрал съм от всякъде.
Гледай, дърво. Тук мога да строим нещо. Кога да строим, нямам си на идея. Да потрошим малко съндъци. Куфари. Точно. Всичко отворено. Да, но на сутринта ще бъдат затворени. Парички. По времето, когато се заребих по No Thanks по игрите, горкички едвам намираш монети. Монети и пари много трудно намираш. Да запалим тук малко, да са плащи. Това е моята коледна елха. Е първа красота, ама става. Те е по-красиво. Пак умаляхме. Да се качим сега. Да направим едно сейфче леко. Архитекта си оставял ръцете. В смисъл, сейфче има ли смисъл да правим? Дай първо да поспим. Да мине тази нощ. Тя вместо да минава става все по-тъмно и по-тъмно. Нямам желание през нощта да цепя каквото и да било, защото много се депресирам. След време ще се наложи, няма начин, не може само през деня, защото няма да ви е интересно, предполагам. Трябва да се работи нощем, нощна смяна. Сутрин на работа, вечер пред компютъра на работа. Няма събуждане. Някой краче смело. Остава да доре и тук. Содорано! Как е? Ако имах лък, бих те убил. Ама ако ти хвърля едно молотовче, мога да се запаля. Май ще пробвам. Ма той е умрял, ма. Сори. Кървавихме се с тебе. Както винаги, нощите дълги, дните къси. Трябваше да я построя настрани, да се гледа изгрева и залеза, много красиво ще да е. Предполагам. Още една. Ела те, пиленца, при батко. Айде лака, че да я ядиш. Там ли си? Седи мирна. Ти няма ли да си нахвална, ако искаш да се качаш пак тук? Айде и ти горе. Друг? Ти ли си другата желаеща? Айде и ти.
Супер. Give me the fire. Съм като Прометей. Просто толкова много се усъвършенствах с тези молотовчета. Нямате си на идея. Стана като снайперист с молотов. Да изварям брадвата. Може би като изваря брадвата и тогава се появяват, смеят, стават смели. 1, 2, 3, 4 трупа перфектно, че има глави и да се направи още едното тимче тук някъде. Да ги плаша, ама... Май не ги плаша, ама ги привличат и проблема. Гледайте, тези гари как летят през дървото минават? Няма съмване. Его на... Ето го, батко! Ела сега ти. Ти ще скачаш ли сега? Не дей ли? Аз ще ти хвърля от тука. Няма смисъл. Добре, от тази страна, що не идва ти? То сутринта ще е тука като гробище. Труп до труп. Обаче проблема, че като има трупови, идват много поклонници. Но и за тях ще помислим. Я да си направим други коктейлчета, да се запасим, че в полеви условия много лошо отвън, когато излееш. Явно сме се направили достатъчно. Трябва да папка ли момчето? Трябва, ама няма нищо. Още някой? Ела насам, приятелю. Поплачи се там, че има още бая трупови. Там да вземе да ги изпозаколищи. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега там ли ще седиш? Ела насам. Срамота е. Ще се пробвам да хвърля, ама мисля, че ще се запаля. Не. Не го. Запалих се. Отиде ми бронята. Ужас. Ако имах лък... Аз лък имам, да ама стрели нямам. Не знам колко пера имам. Я между другото да погледна колко пера имам. 3! Ти мисля, че трябваха 5. Да. 5. С 5 пера и една пръчка правиш 10 стрели, мисля, че беше. Като ги пиеш, то нищо не става. Аз мога да се направя огън в къщата вътре. Що пак да не се направя? Но май нямам съчки и нямам. Така някой прибяга. Да взема само се запаля къщата. Ако пречи пак да направим. Да пробваме малко идиотщини. Оганчи. Перфектно. Оу, идеално! Спокойно мога да седя тук и да не излизам. Да си пекнем гущерче. Само да запалим тази дървената барака, че ще стане нещо ужасно. Че съм първия в историята на The Forest подпалил собствения си дом. Оп.
Май се прекарах. А, не. Прекрасно. Много не трябва да обикалям там, защото ще стане фал. Този чичко май няма да... Ще се наложи да сляза. Да го посъветвам с брадвата. Хората пият, нормалните хора пият сутрин кафе, аз пил 11. Изчезна. Изчезнал. Не е изчезнал, защото да пила... О, те са двама. Ще те изчакам да дойдеш по-наблизко сега. Аз не бързам. Сутринта, като дори ще ги разчленим. Някой реве. Страда. Още колко ще има страда ти, нямате си на идея. За първи път, като почнах да играя The Forest, страшно бързо му убиваха. Сега сигурно имам 10-12 дена. Не знам, трябва да му убия, че да преценя. 2 пъти съм влизал в пещерите, съм попадал. 2 пъти съм оцелявал. Обаче на тази версия много от входовете на пещерите са блокирани от към плажа и той сета пуска някъде надалече в гората. И мисля, че не са толкова много, както едно време. Постоянно по плажа има, сега на плажа всичките са затворени. Ами пещерите са направени с карабинери и въжета и се спускаш с... вътре в самата пещера. Огъня угасна, това е добре. Няма да отворим да погледнем как е отвън какавата. Прекрасно. Оп, не мога вляза. Не, няма да дойде по-наблизко да съм моля. Това е костенурка. Ама тях май ги страх. Ко се плаша? Аз пък нямам, Пак заваля. То стана по-тъмно, отколкото да се съмва. Луната слиза надолу. Скоро ще изгрее. Ако заспя, дали ще изгрее или ще се прекарам? Да пробваме ли? Нищо не стана. Сега сте грацали така и се лати по-наблизко. Проблема е, че трябва да ги разчленим, защото ще станат много повече. Айде, следващия. Ети ли си, ела тук, къде отиде? Мен. Скачаш. Скачай. Не те виждам. Има някои нагли по-рано се качват, влизат в къщата. Дано те да са от тия. Той може и да си тръгнал това. Оня пак седнал ли да умрял? Възможно ли? Ще изчакаме да напече по-хубаво. Тогава ще отидем да го пречукаме. Той какво е там? Бегай, Магарго. Май тук ще да бъде по-добре да се направи, не там.
Анте, помогни ми. В момента само си хабя огньовите. Да ме изненада някой отдолу. Моли се. Ако се молиш, айде моли се. Че и аз се подпалях заради вас, нещастници. Да, има още фенове. Първо ще разчленя вас, че да додат приятелите ви. Зъбките са ми важни. Аз съм събрал сигурно 600 зъби. Мога да стана спокойно да правя протези. Как се казваха, че ги забравих. Аре. Както и да е. Няма значение. Глави се търкалят. Тексаско клане. 6. Не, 6 мисля, че има. Не знаю. Да говоря глупости. Абе, ще лапаля. Имам 3 молотовчета, дано да не свършат работа. Добре. То си лесна. Голям късмет извадихте, момчета. Айде, падай, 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 но. То пак горе. Оф, то са от безсмъртните. Биш го и няма умиране. Гледай. Може да си каляваш нервите с него. Тоскат делфина, 200 зъба извади. Само зъби плюй. Като съм смота, не мога да ударя. Взем да се изкъпи малко. Бутилчици. Много са важни. За следващия коктейл. Да се иска. Добре, тя запалка за кого? Гъста скъпа. Трябва да се пести. Но, приятелю, заповядайте. Чакайте тук сте там да се направя някой коктейлчиче. Да има сконова посрещна. Понеже баница не съм направил. Идвате ли? Аз не направих пък един селф не направих. Сейф, аз как говоря, един сейф не направих. Сега да направя едно сейфче. Да остане сакатук.
Ти ще мреш ли сега? Не щеш. Даже и ставаш. Че си обеец. Даже и зъби не пускаш вече. Гледай, бе. Пера. Взех ли ги? Не можах ли? Ти сега. Няма, не щем да парим нищо. Ами, мисля за днес да приключваме. Утре мисля да направя още един запис. Дано да ви харесва. Ако ви харесва, ще продължавам да правя. За сега чао от мен. Благодаря за хората, които ще го гледат. И ако ви хареса, дайте един лайк. Приятна вечер на всички.